21. 45 минути след New York 20th Century Limited спря при Харман за смяна на локомотива с Atlantic Steamer, модел 4-4-2, който щеше да ги изстреля на север към Олбани с над 100 км в час. Докато работниците по поддръжката бързо разкачваха и скачваха локомотивите, Бел изтича до офиса на диспетчера от New York Central, идентифицира се като детектив на Ван Дорн и поиска да използва телефона им. Детективът на смяна докладва, че хората на Ван Дорн следят господата бандити, последвали Бел по 42-а улица. В Олбани телеграма чакаше Бел, там отново смениха локомотива и получиха в добавка вагон-ресторант. Още нищо, гласеше лаконично телеграмата. След вечеря не получи нищо от Сиракюз. Беше запазил спално купе с две тесни легла. Изтегна се на долното с дрехите. Знаеш ли, щях да спестя пари в единично купе, каза Клайд. Клайд, уверявам те, че не си първият ми избор за съжител в спален вагон, но трябва да те наглеждам. Кои бяха онези? Открик ли? Сутринта ще знаем със сигурност. Как са разбрали, че ни следваха от агенцията ти? Последваха ни от хотела, не от агенцията. Бел беше настанил Клайд в една от стаите, съседни на офис на Ван Дорн в Никърбокър. Хотелът беше огромен и нямаше причина агентите на Крик да направят връзка между Клайд и Ван Дорн. Откъде са знаели кой е хотелът? Явно са ни последвали от лабораторията на Едисон. Все пак, доколкото помня, си го споменал, когато сте обсъждали машината си с Крик. Да, исках да знаят, че имаме и други варианти. Можеш да се обзаложиш, че наблюдават лабораторията му, откакто Мавритания пристигна, чакали са да отидеш там. Бел заключи вратата и затвори очи, спомняйки си вечерите на същия този експрес, когато с Марион пиеха шампанско в уединението на двете си спални купета. В Рочестър телеграфът му предостави това, от което имаше нужда. Свързани с аташе в ГК, Бел се усмихна победоносно. Значи бандитите са докладвали на дипломатическо аташе. Детективите на Ван Дорн, наглеждащи сградата Боулинг Грин, вече го бяха идентифицирали като служител в германското консулство. С други думи, Крик и германската армия знаеха, че той и Клайд са се насочили към Чикаго. Ала не знаеха онова, което знаеше Бел. На следващата спирка изпрати телеграма до офиса на агенцията в Чикаго. Масата на продавачите в залата за закуска на пищния хотел Палмър Хаус в Чикаго беше като частен клуб, но всеки, който можеше да си позволи най-хубавия хотел в града, бе добре дошъл на нея. Хората там, ценни бизнес кадри, които работеха само по поръчка и сами си плащаха разходите за пътуване, имаха скъпи костюми, червендалести лица, а коремчетата им гордо изпъваха дрехите им. Смееха се по-шумно и разказваха по-хубави шеги от основателите на металургични фабрики и касапници по околните маси. Най-добрият продавач в компания Локомобил разказваше нов анекдот, който чул едва преди два дни в офиса в Бриджпорт. Ставаше дума за объркани поръчки на дамски ръкавици и дамски кюлоти в един от големите магазини за конфекция в града. Представителят на фонографската компания Виктор Токинг Машинс го прекъсна. Хей, ето го Фриц. Здрасти, Фриц. От сума време не сме се виждали. Мъжете се сместиха за новодошлия, широкоплещест, атлетичен на вид германец с малко над 30-те, който обикаляше Америка и продаваше църковни органи и пиена за дума. Келнер. Келнер. Закуска за господин Вундерлих. Имам време само за кафе. Гоня влака за Лос-Анджелис. Фриц Вундерлих без причудлив външен вид, седро чело, също толкова едра челюст и ръце като на горила, ала имаше усмивка, за която всеки продавач би дал едното си око. Широка като прерията и ярка като слънцето над нея, тя привличаше клиенти като вакуум. Фриц работеше като ненормален, 8 дни в седмицата, 13 месеца в годината, както казваше, явно работата му се отплащаше. Предвид перфектния му черен костюм, снежно-бялата риза, кадифената шапка, тежката златна верига на часовника му и 10-центовия гланц по обувките му. Кафе за Фриц. Мит Шлак. Звезда. Звезда сбита сметана нем. Б. П. Р. Чули, келнер? Мит Шлак. Каква история прекъсвам? Продавачът от Локомобил започна от начало и повтори. И така, дамата, която получила кюлотите, получила с тях и писмо от господина, който всъщност искал да я изпрати ръкавици. И пишело следното. Фриц се намеси с последната част от вица.
който те види с тях, ще се наслади на добрия ми вкус и на собствените ти деликатни прелести. Всички избухнаха в смях и възклицания. Ей, това е виц. Но вицът е съвсем нов, възрази мъжът от Бриджпорт. Откъде го знаеш? Дойдох направо с Пенсилвания Лимитид. Чух го в Фриско миналата седмица, каза Фриц. Фриско. Как така? Някой друг чувал ли е този виц преди? Мъжете заклатиха глави. Не сме, Джейк. Най-младият, местно момче, което правеше много пари за компанията за самобръсначки жилет, обясни. Електричеството е по-бързо от парата. Какво пък значи това? Попита Джейк. Има предвид, каза Фриц Вундерлих, че докато се возиш на влака, вицът ти лети към Сан-Франциско по телеграфа. Кой може да си позволи да телеграфира вицове? Никой. Но късно нощем, когато няма телеграми, операторите скучаят и си телеграфират вицове. Един от другите продавачи, който работеше за компанията за зърнени закуски Quaker Oats, кимна. И аз съм чувал, че така става. Разпознават се по ритъма на съобщенията си и си препредават вицове из целия континент. Фриц, как са нещата в Лайпциг? Радвам се да кажа, че Америка си остава нация на любители на музиката и на божни християни, така че нещата в Лайпциг вървят чудесно. Поне за производителите на органи, Данке. Унд вие, господа. И ние сме добре, Фриц. Последния път се опита да продадеш нов орган на онази голяма църква в Сейнт Луис, нали? Как мина? Детройт, доколкото помня. Благодаря, мина успешно. Купиха ли го? Два. Два за една църква. Защо? Усмивката на Вундерлих озари масата и отговорът му беше мотото на всеки продавач. Стори им се добра идея в момента. Масата отново избухна в смях. Продавачите се пляскаха по коленете. Тези, които си бяха поръчали питие, си поръчаха още едно. Трябва да вървя. Времето е пари. Я. Почти забравих. Поех още един продукт. Книги с църковни песнопения. Ето няколко страници. Отвори раница от телешка кожа, украсена с месингови елементи, и раздаде красиво отпечатаните листа. Все напред, войни на Христа, изпя, докато приготвяше багажа си. Прекрасният му глас, нежен звучен тенор, спря всеки разговор в помещението. Като на война вървете. Продавачите подеха песнопението, като тактуваха с чашите си за кафе и уиски и махаха за довиждане на Фриц, който тичаше да си хване влака. Ей, това е идеалният продавач, каза Джейк от локомобил. Достатъчно високо, за да го чуе отдалечаващият се Фриц. 8 дни в седмицата, подсмихна се друг, докато германецът излизаше през входната врата. 13 месеца в годината. Времето е пари. Митшлак. Има нещо интересно обаче, каза младежът от жилет. Какво? Спрях в един от магазините на фирмата Infacron. Казаха, че не приемат поръчки, твърде много има ли вече. Чу, Фриц. Бизнесът цъфти, та връзва. Да, само че магазинът не приличаше на нищо. Стар, олющен, прашен. Човекът зад тезгяха приличаше повече на бармен, отколкото на продавач на пиена. Трудно ми беше да повярвам, че някой някога е купувал каквото и да било оттам. Може да си попаднал на лош ден. Сигурно. Генерал-майор Кристиан Землер от имперската германска армия, подразделение военно разузнаване, изтича от Палмърхаус, сподирен от смеха и добронамерените им възклицания. Като дете в цирка Землер беше научил от клоуните, че когато наденеш маската си, никога не бива да те хващат извън роля. Във всеки хубав хотел в Америка имаше маса на продавачите. В този клуб Фриц Вундерлих, продавач на пиена и органи, беше уважаван член. Фриц можеше да пътува докъдето си искаше. На Кристиан Землер, архитектът на Планатор, никога не му се налагаше да дава обяснения. 22. Айзабел и Клайд Линд смениха влака в Чикаго, за да продължат нататък с Golden State Limited до Лос-Анджелис. Детективите на Ван Дорн ги следваха толкова дискретно от гарата на 20th Century на улица Ласал до гарата на Golden State на улица Диърборн, че Бел ги забеляза само два пъти. Когато се качиха, той попита един от колегите си, предрешен като кондуктор, дали някой ги е проследил. Мъжът отговори уверено, че никой не ги е следил и бе склонен да му вярва. Джозеф Ван Дорн беше основал агенцията в Чикаго. Детективите от офиса в Палмърхаус бяха първокласни и се гордееха с това.
Golden State Limited беше трансконтинентален експрес, който щеше да спира само на големите гари по дългия почти 4000 км равнинен маршрут Ел Пасо. Луксозен и пищен, влакът се състоеше от спален вагон, вагон всекидневна, вагон с по-малки спални купета, от които Бел беше запазил едно, вагон ресторант и един последен вагон, който се използваше едновременно за трапезария, библиотека и за наблюдение на пейзажа. Багажът, пощата и експресните вагони се намираха отпред, точно до този, който пренасяше въглища и вода за локомотива Pacific 4-6-2. 5 минути преди да потеглят от Чикаго, бронирана кола с името на Национална банка Continental и Commercial се дотътри на дебелите си гуми в гара Dearborn. Спря до влака и въоръжени до зъби пазачи извадиха сейф от карусерията. Дълъг като ковчег, той беше адресиран до Лос-Анджелиската банка Тръст и Сейвингс на улица Саут Спринг 561. Целта и мълчаливите пазачи подсказваха, че най-вероятно е претъпкан с злато, облигации, банкноти или впечатляваща комбинация от трите. Поздравът на служителя от експресния вагон беше посрещнат с студени погледи и отривисто подпишете тук. Служителят на експресния вагон Пит Сток беше хладнокръвен мъж на средна възраст с добре поддържан Смит Уесън на хълбука. Скоро щеше да се пенсионира и очакваше да получи прекрасен часовник Уолтън за всеотдайната си работа в компанията. Беше се справил с безчет пратки, не по-малко ценни от настоящата, банкноти, златни и сребърни кюлчета, и неведнъж беше участвал в престрелки с престъпници, възнамеряващи да извършат трансакции. Той внимателно прегледа документите, които му предаде грубият охранител, и ги подписа. Айзък Бел получаваше и изпращаше телеграми на всяка гара. В Канзас Сити имаше една от Марион, която никога не пилееше пари по телеграми. Пишеше. Грифит очаква Клайд. Жених липсва на булка. Грифит, също пестелив, ала и вежлив, си беше направил труда да изпрати съобщение. В очакване. Мислейки си за акробата, Бел изпрати телеграма на Хари Уорън в Ню Йорк. Май пропуснахме. Бруно не е казал на брат си кой го е наел. Дали е казал на приятелката си? Отговорът на Уорън го настигна на следващата вечер в Деминг, Ню Мексико. Към влака се прикачваше допълнителен помощен локомотив, за да успеят да изкачат планините на стотина километра източно от границата между Аризона и Ню Мексико. Бруно казал за въглищар като маймуна. Познато? Познато. И странно. Този мъж сякаш беше навсякъде и на Бел му хрумна, че акробата е особено смъртоносен тип, какъвто рядко се срещаше в подземния свят, престъпен мозък, който сам си вършеше работата. Независимо дали бяха шпиони или обикновени престъпници, самотниците лесно можеха да се измъкнат от всяка ситуация, нямаше кой да ги предаде, нямаха некомпетентни подчинени. Бел обмисляше всичко това, докато наблюдаваше внимателната хореография на механиците в Деминг. Една мисъл го осени, ярка като мълния. Въпреки военната прецизност на атаката първата вечер на Мавритания, акробата не бе просто войник. Военните не бяха самотници по природа. Войниците възприемаха заповеди отгоре. Акробата може би е бил някога войник, но вече не. Или ако все още беше, значи си бе издействал уникално място, в страни и може би над контрола на военните. Бел изпрати съобщение до Арт Къртис в Берлин. Акробат? Може би от цирк? Може би войник? Сега? Служител на Крикрюштюнгсверк? Бел беше болезнено наясно, че един детектив не може да издири доказателства за толкова смътна спекулация, дори детектив като Арт Къртис, така че изпрати същото съобщение на Арчи Абът в Ню Йорк. А после, докато свирката на влака пищеше за потегляне, го изпрати за трети път, на Джозеф Ван Дорн в Вашингтон. На светлината на звездите един саботьор работеше с гаечен ключ. Беше на около 40 км от Деминг и на около 15 от континенталния вододел, където теренът се изкачваше рязко към релсите на Southern Pacific, по които се движеха влаковете между Ел Пасо и Западния бряг. Разкачваше една от съединителните плочи, която крепеше краищата на две от релсите. Партньорът му погладеше клинове, които прикрепяха релсите към дървените траверси. С всяка следваща минута пътят, по който щяха да минат тоновете стомана, ставаше все по-нестабилен. Релсите щяха да се раздалечат на 2-3 см, когато влакът преминеше по тях. Не беше нужно повече. Това беше разликата между безпрепятственото преминаване и катастрофата.
Но за да са сигурни, че нищо няма да се обърка, когато приключиха с релсите, те вкараха метален прът през дупка, която бяха пробили в релсата, прикрепиха го неподвижно от другата страна с нити и го привързаха за верига. Вече я бяха опънали по протежение на едно дере, достатъчно дълбоко, за да скрие Ролс-Ройса, който бяха откраднали от богат турист на посещение в Лордсбърг. Успяха точно на време. На изток вече мъжделееха фаровете на локомотива. Човекът, който пазеше конете им, бе известен с пронизително изсвирване. Той отвърна със същото. Щеше да започне да пристяга дисагите с храна и вода за дългия път обратно към Мексико. Саботьорите запалиха двигателя и поеха леко напред, за да опънат хубаво веригата. Докато чакаха, тихото пърпорене на майсторски настроения двигател на колата се изгуби сред грохота на двата локомотива. Когато влакът бе достатъчно близо, за да не може да спре, дори машинистът да видеше счупената релса, те натиснаха гъста. Релсата устоя. Гумите засвистяха в пръхта. Нужни им бяха само 2-3 см. Ако Golden State Limited се движеше с обичайната си скорост от 1,5 км в минута, целият влак щеше да дерайлира, да падне в дерето и да изгори. Ала саботьорите бяха опитни и нарочно бяха избрали възвишението от Деминг към вододела. Дори с помощта на допълнителния локомотив, влакът едва креташе с около 40 км, когато релсата поддаде. Локомотивите, тендерите и първият експресен вагон се врязаха в земята на няколко сантиметра между раздалечаващите се релси, натрошиха дървените траверси и разпръснаха баласта между тях. На борда на влака това продължи цяла вечност, преди той да спре сред какафонията на пищяща стомана. Връзката между експресния вагон и вагона за пощата се счупи. Електрически кабели, водопроводни тръби и пневматични маркучи се разкъсаха. Без въздушното налягане спирачките на най-задните вагони се задействаха. Така най-после вагоните успяха да спрат, наполовина на релсите и наполовина върху баласта, все още изправени, но наклонени под плашещ ъгъл. Светлините угаснаха. 23. Когато светлините угаснаха, акробата излезе от сейфа на банка Continental Commercial. Пазачът на вагона Пит Сток вече се разхождаше с фенерче, но се поколеба за една фатална, изпълнена с неверие половин секунда, преди да посегне към пистолета си. Акробата разгърна металната тел от кожената си ръкавица и го удуши. След това се зае да търси Клайд Линц, уверен, че хората му разполагат с всичко необходимо за бързото и методично организирано бягство. През мексиканската граница на коне, след това с специален влак до Веракрус, оттам с кораб на компанията Nord German Lloyd до дома в Прусия, където изобретателят щеше да бъде принуден да конструира машината си наново. Акробатът скочи от влака и изтича към пътническите вагони, като броеше, докато подминаваше багажния, пощенския, вагона ресторанта и два вагона всеки дневни. Накрая се качи във вестибюла на обикновения спален вагон, в който Линц тък му се беше събудил заради настъпилата суматоха. Айзък Бел беше свикнал да спи с крака по посока на локомотива. Когато стъпалата му се удариха рязко в преградата на купето, той мигом скочи от леглото, обу се и нахлузи кобура си. «Какво става?» попита от горното легло съненият Клайд. «На земята сме. Дерайлирахме ли?» Бел извади браунинга си и сложи куршуми в барабана. «Докато се катерим бавно по нагорнище, абсолютно сигурен съм, че някой му е помогнал. Какво ще правиш?» «Когато изляза, заключи вратата. Не пускай никого, дори кондуктора». Бел излезе насред мрака и затвори вратата зад себе си. Коридорът беше пуст, ала по купетата мнозина се провикваха. Звучаха по-скоро объркани, отколкото оплашени. Катастрофата винаги беше възможност и всеки, който пътуваше на дълго разстояние, знаеше това, но неочакваната каскада на Лимитит все пак не беше завършила с потрошено дърво, разкривен метал, смазани и горящи тела. В утрешния вестник нямаше да има имена на мъртви и ранени. Бел опря гръб на вратата. След няколко секунди очите му се нагодиха към мрака. Коридорът още беше празен. В другия край вече се виждаха прозорците, пропускащи звездната светлина, а оттатък – голата пустиня. И сякаш нещо помръдваше навън. Играеха ли му номера очите, или наистина на около 100 метра от влака се бяха скупчили няколко коня? Беше твърде тъмно, за да види дали са оседлани, но диви коне биха се подплашили от дерайлирането. Това бяха питомни коне.
В края на вагона просветна фенерче и очерта силуета на един от служителите, Едуард, който излизаше от килера. Бел затвори едното си око, за да пази нощното си зрение. Долови движение зад Едуард и преди да успее да му извика, той се строполи безшумно на пода. Фенерчето падна до него и лъчът му се завъртя към Бел. Вратата на едно друго купе се отвори и излезе пълен мъж по пижама. Провикна се. Прислужник. Отвориха се още врати, от тях се запрепъваха в мрака още хора и Бел осъзна, че планът на акробата ненадейно се е объркал. Сенчестата фигура, повалила прислужника, направи странно движение, изпъна ръка пред себе си, а другата постави напреки пред лицето си. Бел долови познат мирис и стисна очи. Нещо изпука като тапа на шампанско. Неистов ярък блясък озари целия коридор и заслепени, пътниците светкавично се върнаха в купетата си, като викаха от страх и объркване. Сега никой не стоеше между акробата и вратата на Клайд Линц, освен Айзък Бел. Бел помнеше мириса на нитроцелулоза от дните си в цирка. Клоуните много обичаха да уплътняват кърпичките си с нитроцелулоза, за да се преструват, че изстрелват пламъци от пръстите си. Бел се втурна в мрака, право към маймуноподобния силует на акробата. «Не виждам!» викаше пълният мъж, който отново се озова в коридора. Детективът се блъсна в него. И двамата изгубиха равновесие и паднаха на пода. Бел направи кълбо напред през мъжа и се изправи, ала онзи го сграбчи изненадващо силно заглезена. Бел се отскубна, изтича до края на вагона, през вестибюла и след това в следващия. В другия край пламъци от котломчето на прислужника в този вагон осветяваха дългоръкия силует на измъкващия се акробат. Прислужникът лежеше на пода, в несвяст или мъртъв. Детективът вдигна пистолета си и не губи време да нарежда на акробата да спре. Прицели се в краката му и стреля. В частичката от секундата преди барутът да се възпламени, Бел дръпна оръжието с всичка сила нагоре. От купето си бе излязла жена понощница, светнала в бяло на светлината на звездите. Тя изпищя и нощната шапчица хвръкна от главата й. «Добре ли сте?» извика ужасеният Бел. Това беше сбъднат кошмар, невинен на пътя на изстрела му. Изтича към нея, опипом отброявайки вратите на спалните купета. След това обаче ободе дланта си на треските, които куршумът му бе издълбал във вратата й, и осъзна, че никой лучен в главата не може да крещи толкова силно. Увери се, че наистина е невредима, внимателно я въведе обратно в купето и се втурна след акробата. За разлика от Айзък Бел, германецът не се вълнуваше от препятствия като оплашени пътници, искащи обяснение за случващото се. Разблъскваше ги грубо и стрясък на счупено стъкло и схвърляше някой през прозорците. В мрака никой не виждаше лицето му, макар в момента и собствената му съпруга да не би го познала, толкова разкривени от ярост бяха чертите му. За втори път Айзък Бел беше осуетил старателно замисления и прецизно изпълнен план. Изтича до предната част на влака и когато достигна пощенския вагон, чието връзки се бяха счупили, скочи на баласта между релсите и хукна по край експресните вагони и тендера. Зад него отекваха стъпките на Бел. Германецът реши да се възползва от възможността да прекрати намесите му, затова се покатери на помощния локомотив. Съвсем ненадейно спирачът го сграбчи заглезена. Германецът го изрита така силно, че му счупи врата, но изгуби равновесие и се заклатушка назад. Реагира хладнокръвно и икономично, изпъна лявата си ръка напред и, изстрелена от ръкавицата му, телта, с която бе удушил Питсток, се уви около едно от перилата. 24. Айзък Бел видя акробата да скача върху хидравличния цилиндър, който свързваше бутълата с колелата на помощния локомотив, а на земята, неподвижния силует на спирача, опитал се да спре мъжа. За миг Бел си помисли, че акробата пада, но той направи още един необичаен жест над главата си и сякаш полетя от цилиндъра, над колелата, към едно от перилата отгоре. Хвана се за него и се превъртя назад. Силуетът му скри част от звездите над двигателя, после изчезна яко дим. Бел го последва. Локомотивът беше осеян с ръкохватки и стъпала, за да могат работниците по поддръжката да достигат до всяка негова част. Бронята над двуметровите колела на локомотива оформяше нещо като ръб до парния котел. Бел последва пътя на акробата, скочи на цилиндъра, качи се на ръба, изправи се и посегна към перилото. Когато се бе заловил с две ръце и се придърпваше, видя как един бутуш се изстреля като гюле към лицето му. Акробата го беше причакал. Бел извърна светкавично глава назад и встрани.
Бутушът изсвистя край главата му и улучи рамото му. Акробата носеше бутуши с меки гумени подметки, проблесна в ума на Бел. Толкова силен удар с други подметки щеше да струши дори по-здравите кости на рамото и ключицата му. Все пак ритникът успя да го събори от локомотива. Бел се сви, за да пази главата си, и се извъртя, за да си възвърне равновесието. Ако някак успееше да се приземи върху склона на издигнатата ЖП линия, вместо върху самите релси, можеше да оцелее. Небето се въртеше като черно-бял калейдоскоп. Пръстта летеше към лицето му. Успя да падне точно върху началото на склона и се изтърколи надолу в едно сухо дере. Остана да лежи, а звездите все така бясно се въртяха. Нещо трополеше, навярно копита. Чудеше се дали отново не си е пукнал черепа. Не. Всъщност, единствено главата нямаше да го боли през следващата седмица. Закрепи се на крака, пренебрегвайки острата болка в раменете и коленете. Тропотът вече стихваше в далечината. Разбира се, копита. Коне, най-бързият начин да се измъкнеш в местност с насечен терен. Бел се покачи обратно по склона и се озова лице в лице с Клайд Линц. Добре ли сте, господин Бел? Казах ти да стоиш вътре и да заключиш вратата. Ометоха се, на коне. Видя ли лица? Не. Но. Но какво? Рязко попита Бел, надявайки се на някаква следа. Единият от конете нямаше ездач, рече Линц и се озърна към пътниците, скупчили се до дерайлиралия влак. Може би още е там някъде. Не, Клайд. Празното седло е било за теб. Господине, ако се махнете от локомотива, провикна се червенокоз великан от групата по поддръжката, ще можем да сглобим влака. Зората заваря и Бел с лупа в ръка, изследващ помощния вагон. Влакче по поддръжката най-после беше пристигнало от Деминг, а от запад тък му идваше друго, от Лордсбърг. Готвеха се да върнат лимитит обратно на релсите, парче по парче. След минутка слизам, каза Бел. Махай се от влака ми. Изрева великанът и се затътри към предната част на локомотива. Бел се обърна усмихнат и протегна ръка за здрависване. Майк Малоун. Навсякъде бих познал акцента ти. Ирландският кълъп на никого не е пасвал по-добре. А стига бе. Айзък Бел. Я дай лапата. Здрависаха се, еднакво високи, ала единият слаб като стоманен релса, а другия, с крайници като клони на кестен. Какво правиш тук, Айзък? Придружавам, тайнствено отвърна Бел. С Майк се познаваха, откакто едва се бяха разминали с динамитен взрив под релсите на Southern Pacific на Осгуд Хенеси. Под прикритие, добави, за да не го пита Майк какво общо има лупата му с задачата, или с удушения пазач на експресния вагон и привързания зверига към счупената релса Ролс-Ройс. Малоун смигна. Ням съм като риба. Бел му показа резка в едно от перилата. От какво е този отпечатък според теб? Мъжът прокара мазолест пръст по него. Трион. А сплетена метална тел. Малоун свира мене като двукрилен гардероб. Може. Дали на някое от тези влакчета се намират клещи за рязане? Какви точно? Да са много остри и достатъчно малки, за да влязат в ръкава ми. Не съм виждал толкова малки. Ще накарам шлосера си да ти направи. Къде да ги изпратя? В Лос-Анджелис. Бел бе напълно сигурен, че атаката имала за цел отвличането на Линц, а не нараняването му. Почти бяха успели и Клайд беше ужасен. Вече не се перчеше толкова, погледът му шареше навсякъде, търсеше успокоение, но си оставаше изпълнен със страх. Бел нямаше никакво намерение да се отказва от разследването на Крик, но все пак попита младия учен дали не би предпочел безопасността, като продаде машината си на Томас Едисон. Ще се отървеш от тази бъркотия мигновено. Клайд го попита дали го изоставя. В никакъв случай. Казвам само, че почти успяха, а следващия път може да няма почти, въпреки че хората от Ван Дорн, и конкретно аз, биха заложили живота си, за да те предпазят. Че защо ще го правите? Ще минат години, преди агенцията ви да види полза от говорещите филми. За Айзък Бел невинните бяха неприкосновени, но в отговор на Клайд само се засмя. Вече ти казах. Марион се надява да прави по-хубави филми с помощта на изобретението ти. Това ми стига. Щом казваш, отвърна Клайд, като не спираше да върти глава. Предполагам, това е достатъчна причина и за мен. Сигурен ли си, Клайд? Не мога да гарантирам безопасността ти. Мога да ти гарантирам,
че ще сторя всичко по силите си. Акробата обаче не е за подценяване, меко казано. Клайд се насили да се усмихне смело. Ами мотото ви. Никога не се отказваме. Никога. О, ще го спипаме в края на краищата, рече Бел и му върна усмивката. Няма да ме утешиш, ако първо той спипа мен. Затова те питам дали си сигурен. Клайд си пое дълбоко дъх. Да. Така те искам. В Берлин Артър Кърт извлезе и излезе през огромните египетски порти на Тиергартен в рамките на 20 минути. Плашливият Ханс Ройтер не беше дошъл на срещата им. Къртис се бе надявал алчността му, ако не омразата към работодателя, да подхрани смелостта му. Спретнатият детектив на Ван Дорн тък му се канеше да влезе за трети път, когато видя, че цивилният полицай наблизо вече му обръща внимание и се отказа. По безгрижната му походка никой не би се досетил, че е в състояние на крайна тревога и се възползва от всеки познат нему трик, за да установи дали го следят, преди да се върне в офиса си. Информаторът му може би се беше обърнал срещу него. Не беше много вероятно, но не и невъзможно, да беше признал на крик, че издава тайните им. Можеше дори да е отишъл в полицията, виновните често се паникьосваха, а след това вършеха глупости. Къртис търпеливо премина през целия дипломатически квартал до парка, като бавно крачеше по красивите улици по край именията на посланиците. Видя много военни офицери. Сякаш всеки втори германец носеше униформа. Съвсем случайно срещна свой познат, не особено високо поставен служител в британското посолство с вкус към френското бренди. Живнал си нещо днес, Артър. Каза той. Да не си спечелил от лотарията. Къртис смигна. Просто бях на гости на една приятелка. Другият се усмихна похотливо, както Арт очакваше, и попита. А има ли сестра? Следващия път ще питам, отвърна Къртис и се разделиха с смях. Когато стигна до търговски район, Арт се заоглежда в витрините. Всичко беше наред, докато не забеляза отново мъжа с грабардиненото пълто, когато бе видял и преди 20-ина минути. Мъжът беше твърде добре облечен за детектив или служител на тайна полиция. Но крик можеха да си позволят най-добрите, нали така? Когато забеляза един от конните полицаи да кимва на някого, Артър скочи в първия трамвай, отчасти за да обмисли нещата и отчасти за да види кой ще се качи след него. Един възпален мъж с скъпа шапка се качи на следващата спирка, обилно изпотен, сякаш беше тичал. Къртис реши, че или го тресе параноята, или наистина е в беда, и е най-добре да се държи, сякаш е второто. От друга страна, помисли си той и се усмихна наглед невинно, беше в играта от 15 години, почти 20, ако се броеше и чиракуването му в една денвърска служба за охрана на златни кюлчета, управлявана от двама стари индианци, а откакто се намираше в Германия, беше посветил всеки свободен миг да разучи берлинските квартали. Слезе от трамвая и се качи на втори. Тук по улиците вече нямаше автомобили, а велосипеди и каруци. Арт слезе. Това беше работнически квартал с 5-етажни сгради под найем, между които се виждаха складове за въглища и където грабардинени пълта и скъпи шапки щяха да изпъкват прекомерно. Арт закрачи целеустремено, сякаш се прибираше у дома, или, предвид качеството на облеклото му, като хазяин, отиващ да събира найеми. Свърна няколко пъти по различни улици, като си играеше с щипката за пари в джоба си. Зад един ъгъл размаха няколко банкноти на едно момче и купи велосипеда му много по-скъпо, отколкото струваше. Сетне продължи с бясна скорост и с надеждата, че преследвачът му, ако съществуваше, не бе сторил същото. Стори му се, че се е измъкнал. Но това не беше същото като да си свърши работата. Айзък Бел искаше незабавни резултати, а Артър искаше да му даде такива. Но след като не можеше вече да разпитва човека си в крик, как да разбере дали сред ръководителите на компанията има бивш армейски офицер? 25. Айзък слезе пръв от Лимитид в Лос-Анджелис. Стъпи на перона още преди влакът да спре съвсем на гара Ла Грант, поведе Клайд под ръка и размени дискретен поглед с един от детективите на Ван Дорн, предрешен като носач. Излязоха от гарата под свирепото сутрешно слънце и Бел се огледа за някой от зелените тролеи от Санта Моника с надпис Холивуд. Качиха се и слязоха 30-ина минути по-късно на спирка, от която тръгваше транспортът към близкото земеделско селце. Докато тролеят се отдалечаваше, Бел огледа туристите край себе си и се увери, че всичко е наред, като си размени още веднъж поглед с свой колега, който се преструваше,
че разглежда пощенски картички. Влезе в най-близкия хотел и попита администратора. Къде снима господин Д? У. Грифит. На ъгъла. Филмът се казва в Старата Калифорния, на цели две ленти. Но няма да намерите работа. 14 човека са преди вас. Аз съм номер 12. Благодаря за предупреждението. Хайде, каза Бел на Клайд. Клайд вече се бе възстановил от оплахата си и попита. Кой пък го е грижа за Старата Калифорния? Трябва му някое по-грабващо заглавие, например, момичетата на Стара Калифорния. Стой наблизо, отвърна само Бел. Намери снимачната площадка по ръмженето на динамото, което захранваше прожекторите. Филмът снимаше мащабни външни сцени на фона на далечните величествени планини. Бел преброи повече от 50 човека, коняри, механици, актьори и сценични работници, както и оператор, когато познаваше. Казваше се Бит Цари бе работил няколко пъти с Марион. Водеше се един от най-добрите в бранша. Грифит, длъгнест мъж на около 35, режисираше от стола си, скрит под огромна клюмнала сламена шапка. Имаше мек акцент от Кентъки и револвер на кръста. Сега, млада госпожице, говореше той на актриса, пременена с старомодна рокля и широк шал на испанска сеньорита, отново ще се опитате да тръгнете оттам, където сте, към онова дърво. Добре, господин Грифит. Грифит поднесе половин метър в мегафон към устните си. Светлини. Купърхюитите блеснаха и удвоиха ефекта от яркото слънце. Камера. Битцър фокусира камерата и започна да върти ръчката. Скорост. Битцър ускори, над 300 метра лента щяха да преминат през лещите на камерата в следващите 12 и половина минути. Начало. Сеньоритата посочи дървото. Стоп. Операторът спря. Грифит поотпусна глава между раменете си и провлачи учтиво, но строго. Камерата на Били ще ви покаже в близък план. В замяна на тази чест ще се радвам, ако сте малко по-въздържана. Но трябва да посоча на публиката къде отивам. Дори най-нетърпеливите сред тях съвсем скоро ще видят на къде отивате. Не сочете. И спрете да гледате в обектива. Добре, господин Грифит. Скорост. Когато сеньоритата най-после стигна до дървото и обявиха обедната почивка, Грифит се скри под сянката на чадъра си и свали шапката, която разкри черна като въглен коса, оредяваща в формата на шпиц, остър нос и чифт хлътнали, големи очи като на звезда от следобедни филми звезда. Когато Бел се приближи, те се озариха от топлата усмивка под тях. Звезда обикновено звездите на подобни филми в началото на 20 век са били оценявани повече заради невинната си хубост, отколкото заради таланта си. На следобедните прожекции са ходили по-бедните, както и деца и юноши. Б. Пехре. Нека ви поздравя, сър, за брака ви с една чудесна дама и чудесен режисьор. Благодаря ви, господин Грифит. Имахме удоволствието да гледаме свободно ли е мястото, озвучено от актьори, на сватбеното си тържество на Мавритания. Грифит подбели очи. Режисьорът е слагал думи в устите на актьорите ми. Боя се. Затова сме дошли. Това е господин Клайд Линц. Изобретил е невероятна машина, с която могат да се правят говорещи филми. И други са опитвали. Моята обаче работи, отвърна Клайд. Никога не съм виждал звук и картина, синхронизирани за повече от 5 секунди. Моята ще ги синхронизира за цели 5 ленти. Грифит прехвърли поглед от самоуверения млад учен към Айзък. Фирмата ми, Дагет, Стейплс и Хичкок, се обзалага, че машината ще работи, каза Бел. Клайд е разработил нов процес за улавяне на звук заедно с професор Франц Бидербеке, който беше изследовател по електроакустика в Политехническия институт в Виена. С огромно удоволствие бих правил говорещи филми, каза Грифит. Човешкият глас е толкова изразителен инструмент в емоционално наситени моменти, но не съм в позиция да инвестирам. Не ми трябват парите ви, стрелна в отговор Клайд. Само лаборатория като онази, която сте уредили в бараката е и там. И работилница, каквато имате за камерите си. И най-вече, прекъсна го Бел, Клайд има нужда от голям режисьор, който да направи филм с новата технология. Това ще да съм аз, отвърна Грифит. Но ще остана само докато заснема в Старата Калифорния. После се връщам в Нью-Йорк, а и силно се съмнявам Билград да се развълнуват от машина, която конкурира господин Едисон. Само че той направи драматична пауза и вдигна пръст,
за да подчертая думите си. По една случайност, вчера с мен се свързаха от компанията Империал и ми предложиха да ме отмъкнат от биограф. На Бел не му харесваха тези случайности. Кои са Империал? Показаха ми студиото си и ще ви призная, че е най-хубавото в целия Запад. 400 служители, цял батальон сценични режисьори, великолепни сцени, напълно оборудвани лаборатории, стаи за проявяване на лента, работилници. Кой знае колко им е струвало, но са финансирани от артистичния синдикат. Кои са те? Синдикат на банкери от Уолл Стрийт, които 5 пари не дават за Едисон. Трябва да видите що за студио е това. Имат чисто ново оборудване, което може да вади огромни количества филм, ангажирали са звезди, и истински, и водевилни. Имат всичко нужно, за да правят големи филми, с поне няколко ленти. Клайд каза на Айзък Бел. Империал звучат добре. Бихте ли могли да организирате среща, господин Грифит? Нещо повече. Ще им кажа, че още щом усъвършенствате машината си, ще направя първия филм с звук. Това би трябвало да привлече вниманието им. Нямате ли договор с биограф? Грифит сложи ръка на сърцето си. Обещавам, че ще разваля договора си с тях незабавно, ако получа истински шанс да режисирам филм с човешки гласове. Но от вас, господин Бел, зависи да им продадете машината, а от вас, господин Линц, зависи да я усъвършенствате. Ще се обадя на Империал още сега. Преди това, спря го Бел, може ли да ви направя услуга в замяна? Какво имате предвид? Видях, че носите револвер. Стар навик, отпреди биограф да станат част от тръста на Едисон. Грифит се ухили и смигна театрално, не съм стрелял по Едисонови бандити от години. Може ли да го видя? Разбира се. Грифит извади оръжието от колана си. Бел отвори цилиндъра, преброи 6 патрона и извади 1. Господата с револвери на пояса, които познавам, имат навика да оставят ударника на празно гнездо. Ако искат да имат деца. Айзък Бел повери Клайд на офиса на Ван Дорн в Лос-Анджелис и отиде сам на срещата с Империал. Възнамеряваше да хвърли ясен поглед на неочаквания им късмет. Откри чисто нова 10-етажна сграда от червен пясъчник, с остъклен последен етаж. Зданието се извисяваше над току-що размерени парцели за продан. Този квартал от сега приличаше на новия център на развиващия се град, а видът на главния щаб на Империал доказваше, че тези хора притежават достатъчно дълбоки уолстрийтски джобове, за да се опънат дори на Едисон. Мотоциклетисти куриери с пълни кошове постоянно доставяха и отнасяха филмови ленти от първия етаж на Империал. Целият куриерски офис бе облепен с надписи «Пушенето забранено», но никой от мотоциклетистите не спазваше предупреждението. Справочникът за сградата изброяваше офиси, тавански помещения с лаборатории, работилници и гардероби, а в остъклената надстройка се намираше главното студио, което съдържаше 2 снимачни площадки. Целият втори етаж беше посветен на собственото едноименно кино на компанията. Рецензии, разлепени по стените на фоайето, го наричаха двореца на киното, а докато разучаваше подробно сградата и хората край себе си, Бел четеше за позлатени херовимчета във великолепното място, което ще привлече зрители от по-богатите слоеве на обществото, които обикновено не ходят на кино. Портиерите изглеждаха по-корави, отколкото човек би предположил по униформите им, които бяха по-изискани дори от тази на капитан Търнър. Това, че подобни хора бяха считани за необходимост от независими кинаджии на почти 5000 км от Нью-Джерси, говореше предостатъчно за властта на Едисон. Един от портиерите забеляза Бел и се приближи с важна походка. Тук пише, че госпожите и госпожиците, които идват в центъра на пазар, прекарват час в Империал, каза Бел. И всеки следващ път водят все повече приятелки. Какво можем да направим за вас? Имам среща с управителя. На 7-ия етаж, сър. Служителите в асансьорите бяха необичайно млади и атлетични. На 7-ия етаж един рецепционист, който сякаш би играл футбол по-добре, отколкото би вършил настоящата си работа, отключи една врата и го отведе при секретарката на управителя. Тя го покани в голям офис, където за негово изумление управителят се оказа тъмнооката прелест Ирина Вьорец, приятелката на Марион. Беше облечена с стилен костюм, дълга пола и прилепнало сако. Бе събрала косата си във висок кок, както правеха жените режисьори, когато гледаха през обектива на камерите си. Изглеждаш изненаден, Айзък, каза тя с топъл смях.
Уверявам те, никой не е по-изненадан от мен самата. Бел се здрави с нея. Ами, нека тогава те поздравя за най-бързия имигрантски успех в историята на Америка. Меко казано, си стъпила на краката. Сляп късмет. Срещнах стар приятел, който познава работата ми в Русия. Запозна ме с един банкер, а той ме представи на приятелите си от Уолстрийт. Вече бяха подкарали филмовото си начинание, но нямаха кой да държи юздите. Хвърлих се с главата напред. Всички филми скоро ще се правят тук, всеки ден е слънчево. Немалък скок, продължаваше да се диви Бел, от режисьор към управител на цяла филмова компания. Е, тя сведе поглед скромно, в Петербург натрупах опити в бизнес частта. Но не надценявам позицията си. Уолстрийтските банкери в Нью-Йорк поръчват музиката, аз само изпълнявам, или поне композирам. Денонощно подпалват телеграфните жици с изисквания. Къде е прекрасната невяста? Снима пейзажите на Джерси. В Сан-Франциско е, на гости на баща си. А след това? Обмисля. Идеално. Трябва да привлечем Марион при нас, тук ще прави неща, по-добри от сцени от Джерси. Предполагам, че това ще й хареса. На мен, със сигурност. Хайде да обядваме, а ти ще ми разкажеш всичко за говорещите филми. Слязоха с асансьора до столовата, където се хранеха актьори, облечени като бизнесмени, полицай, перачки, графини, кълбои и индианци. Много от тях бяха намацани в странни цветове, лилави устни, зелена кожа и оранжева коса, за да се открояват по-добре на бледо-зелената светлина на копърхюитите. Ирина се понесе сред актьорите, разменяйки приятелски поздрави с тях. После с Бел влязоха в невероятно изискана част на трапезария, сякаш разглобена и пренесена тухла по тухла от лондонски клуб. Бел попита. Клайд споменава ли ти е нещо за говорещите филми на парахода? Достатъчно, за да се замисля, когато господин Грифит ми се обади, че навярно е точно това, което инвеститорите от синдиката търсят. Айзък Бел се наслади на обяда и флирта с Ирина Вьорец, като не пропусна недвусмислено да демонстрира, че е мъж за една жена и жената е Марион. Ала му се стори, че усмивките, погледите и леките докосвания на Ирина са по-скоро превземка, отколкото сериозно намерение. Щеше ми се да те попитам, докато плавахме, откъде този английски. Понякога звучиш, сякаш си родом от тук. Почти, но не съвсем. Макар че се усъвършенствам. Езикът е великолепен. Как го научи? В Петербург баща ми свиреше на пиано в американското посолство. Сприятелих се с много от децата там. По някаква причина на Айзък му се прииска хората му във Ван Дорн да проверят историята й. Всъщност всичко в цялата организация тук сякаш кънтеше кухо. Може би заради невероятната скорост, с която се бе развила съдбата на Ирина, или пък беше просто от колешният враг на детектива, съвпадението. Или пък защото си спомняше добре как с всяка следваща чаша вино на борда на Мавритания историята и за бягството от охранката в Русия се променяше малко, въпреки че в момента пиеха само портокалов сок и вода. Кога си била в американското посолство с баща си? Нека помисля, отвърна тя. О, Айзък, неловко ми е да си спомням колко отдавна беше. Проклетият Николай още не се беше възкачил на трона. Значи преди 1894. Не много преди това, и плътните устни се разтеглиха в топла усмивка. Позволи на една жена да не изпада в подробности за възрастта си. Извинявай, рече Бел и върна усмивката, макар всъщност да се радваше, че скоро Грейди Форер, великолепният управител на отдела по проучвания на Ван Дорн, който напукна длъжността си можеше само с присъствието и размерите си да спре кръчмарски побой, щеше да разпита служителите на американското посолство по времето на Александър III. Ирина, ще ти липсва ли режисьорската работа? Дали ще ми липсва да разполагам камерата и часове наред да чакам слънцето, за да може негативът да улови в пълна степен красотата на сцената? Да, много. Ще ми липсва ли банкерът, който ми е заел парите за филма и държи да ми казва къде да поставям камерата? Не, никак. Шефовете ми от синдиката са чак в другия край на страната, в Нью-Йорк. Кои са инвеститорите в този синдикат? Пазят добре тайните си. С никого от тях не съм се срещала, дори имената им не знам. Защо ли са толкова потайни? По две причини, отвърна тя през смях, който обаче сякаш криеше известно неудобство. Вероятно са уважавани банкери, които не искат съпругите им,
приятелите от клуба и другарите им прогресивни реформатори да разберат с кого си имат вземане-даване. Не забравяй, че производителите на филми се смятат или за твърде рисковани партньори, или за опетнени от бранша си и с кариери, започнали по карнавалите и водевилните представления. Разбирам, че това май е най-вече американско отношение към нещата, но станах свидетел на същия снобизъм и в Лондон. А втората причина? Втората причина, вероятно истинската, е страх. Колкото и да са богати, нямат влиянието на Томас Едисон. Боят се, че ако хората на Едисон разберат кои са, тръстът ще навреди на другите им основни начинания. Бел внимателно я наблюдаваше. Имаше нещо у нея, което му харесваше, някакво благоприличие, както и жизнерадост. А и със сигурност беше приятна гледка. Но се запита дали някога би поставила под въпрос мотивите на инвеститорите, реализирали мечтата и толкова бързо и стремглаво? Или амбицията и щеше да заглуши гласа на съмнението? Имаме си поговорка, речи. Който вечеря с дявола, трябва да има дълга лъжица. Ирина Вьорец отвърна с лековат смях. И ние, руснаците, си имаме поговорка, когато дяволът намери мързелива жена, давай работа. Признавам, че имам много недостатъци, но леността не е сред греховете ми. А и казваме още, помогни си сам, за да ти помогне и Бог. На Айзък Бел му се стори, че може би е открил пролука в бронята й. Ала възнамеряваше да изпрати на Грейди и второ запитване. Кой плаща сметките на Империал? След обяда се заеха с преговорите. Бел влезе в ролята на служител на Дагетико. Предвид отказа на краля на пиратите, той започна направо с думите на Марион. Без звук, всички филми, драми, трагедии, комедии, фарсове, не представляват нищо повече от пантомима. Но екранът изравнява зрителите, отвърна Вьорец, като демокрацията, ако не и като социализма. Пресъздаваме трагедиите, комедиите и фарсовете на богатите в пантомима, която и бедните могат да си позволят. Клайд е изобретил начин да го стори с реплики и музика в добавка, каза Бел. Ирина кимна. Чух, че застрахователната ви фирма инвестира в машината на Клайд. Затова така се заинтригувах, когато господин Грифит ми се обади. Откъде си чула, че инвестираме? От хора в филмовия бизнес, на които сте опитвали да продадете идеята в Джерси. Тогава знаеш, че фирмата ми търси хора, които могат да изпипват филмите си като французите. Ирина се пресегна през масата и постави фината си длан на ръката му. Обещавам ти, че Империал ще прави по-френски филми от французите. Нека ти покажа. Поведе го на обиколка през сградата, от която Бел се увери напълно, че Ирина управлява много мощно предприятие. Показа му лабораториите и работилниците на шлосерите, на хората по поддръжката, на дърводелците, нещата, за които на Грифит не му бяха стигнали похвалите. Бел разгледа инструментите за перфориране и отпечатване на образи в тъмните стайчки, гардеробите с костюми за стотици войници, полицай, кълбой, както и цял ред апартаменти, които сценографите бяха боядисали в черно и бяло. На четвъртия етаж се намираше шумоизолирана стая за запис, подобно на тази на Едисон, тапицирани стени, корков пот и редица акустични фунии за улавяне на звука. Ирина го изведе навън. На един празен парцел южно от сградата бяха построили цяла улица декори, която можеше да бъде преобразена в Нью-Йорк, Лондон или средновековен Париж. До зданието имаше и пожарникарска мрежа, която обикновено се използваше, за да улавя хора, скачащи от горящи сгради. Тази беше фиксирана. За да улавяме актьорите, каза през смях Ирина, като посочи към парапета на сградата на 30 метра над земята. Точно извън полезрението на камерата. Бел цитира Клайд Линц. Завълнения, близки до сърцето на зрителя. Върнаха се вътре и се качиха 10 етажа нагоре с асансьора. Ирина рече. Най-добрите филми на бъдещето ще се правят в това студио. В студиото имаше място за няколко площадки, а таванът беше остъклен, за да пропуска естествената светлина. В единия му край имаше каменна стена, която можеше да играе ролята на ръб на пропаст или на сграда. Бел се приведе и погледна надолу. Пожарникарската мрежа от тук не изглеждаше по-голяма от петък. Искам да ти покажа още нещо. Тя го заведе на 8-я етаж, в излъскана работилница за проектори, а до нея – лабораторно помещение. Всичко е последна дума на техниката. Искаш ли да използваш съоръженията ни, Айзък? А синдикатът ще го позволи ли? Аз ще се занимавам с синдиката.
Вие ще контактувате с мен. Съгласен, отвърна Бел. С една уговорка. Фирмата ми ще предостави механиците. Щом така искаш, макар че вече сме наели най-добрите в Лос-Анджелис. И ще имаме собствени пазачи. Защо са ви? Сградата е крепост. Забелязах, но шефовете ми са консервативни. Ще искат да сторя всичко възможно, за да защитим инвестицията си. Може би ще успееш да ги убедиш, че сградата е напълно безопасна. Шефовете ми помнят случката на Мавритания. Професор Бидербек е загина. Пожар унищожи прототипа на машината. Може да си представиш защо биха настояли. Разбирам, отвърна неохотно тя. Дано няма проблем с синдиката по този въпрос. Вече ти казах, аз ще се оправя с синдиката. Нека затвърдим сделката с ръкостискане. Пътюм към щаба на Вандорна и Загбелна е къща, достатъчно голяма за Клайт Линц, липша и още двама от охранителната служба. Ирина Вьорец заключи вратата на офиса си и повдигна подвързаното с кожа копие на Война и мир от рафта с книгите. Отвори се вход към тайно стълбище. Изкачи се на деветия етаж, към скрива вътрешността на сградата апартамент. На прозорците висяха тежки завеси и цялото помещение беше тъмно и прохладно. За рускиня мястото бе добре дошла промяна след непрестанната жега и слънце в Лос-Анджелис. Зад едно бюро седеше мъж, с лице скрито в сенките, и очакваше доклади. Съжалявам, рече тя. Бел настоява на собствена охрана. 26. Генерал Кристиан Землер се засмя. Разбира се, че ще иска собствени пазачи. Внимателен е. Какво очакваш от застраховател? Откъде да знам какво да очаквам? Не съм войник, а само творец. Само творец си така, както кобрата е само змия. Нямаш право да ми се подиграваш. Сторих всичко, което поиска. И ще продължаваш. Землера погледа как събира кораж, но преди тя да успее да продума, прекърши смелостта и с замах. Не, знам какво напъпва на прекрасните ти устни. Нямам вест от годеника ти. Но ти обеща, отвърна тя съкрушена. Обещах да опитам. Очите й се наляха с сълзи. Когато той се смили над нея, не бе всъщност милост, а просто друг начин да я накара да играе по свирката му. Мога да ти кажа, че е невредим в Германия. В затвора. Ако тайната полиция на руския цар ме преследваше, отвърна следено презрение Землер, щеше да ми е по-добре в немски затвор, отколкото на свобода. От охранката са колкото неумолими, толкова и брутални. Така че, ако това ще те успокои, младежът е в безопасност в затвор на имперската армия в сърцето на Прусия. Никой не влиза там без изричното ми позволение. И никой не излиза. Може ли вече да си вървя? Попита тя, посъбрала парченцата от достоинството си. Беше силна жена, призна пред себе си Землер. Добър избор беше направил. Тя, не. Глупакът, за когото бе сгодена, един от хилядите обеднели принцове на онази тънеща в нищета земя, се бе провалил в някаква донкихотска атака срещу царя в името на мъглява руска мешавица от демокрация и социализъм. И Землер получи всички нужни средства да принуди Вьорец да работи в полза на Тор. Върви, отвърна. Установи Линц в лабораторията колкото е възможно по-бързо и се погрижи да работи здраво. 27. Айзък. Какво правиш в Лос-Анджелис? Надявам се да ми помогнеш, Чичо Анди. Не ми викай така. Караш ме да се чувствам стар, а и не съм ти Чичо. Бел изгледа с привързаност дяволития на вид дребосък Андрю Рубенов. Ти си близък приятел на баща ми. Значи си ми Чичо. Рубенов беше прехвърлил 40-те, ала косата му още бе гъста и черна. Носеше безупречно ушит костюм от дълговлакнеста вълна, а на главата, кадифената ермолка, символ на вярата му. И той като бащата на Бел беше банкер и в момента прехвърляше всичките си авуари от въглища, стомана и железопътни линии в трите най-нови американски индустрии, автомобили, самолети и кино. Колегите му, които го бяха помислили за ненормален, преди да удвои богатството си, се ужасиха двойно повече, когато обяви, че си вдига чукалата и се мести от Нью-Йорк в Лос-Анджелис. Но, както каза бащата на Бел, държат се, все едно президентът Тафт е преместил Белия дом в Токио. А Андрю имигрира от Русия в Нью-Йорк, после се премести в Сан-Франциско и оттам обратно в Нью-Йорк. Човекът чисто и просто е чергар. Имам нужда от помощта ти, каза Бел. Какво ще кажеш да свършиш малко детективска работа? Предпочитам да свиря на пиано в някой бордей на Барбари Коуст звезда.
Звезда квартала на червените фенери в Сан-Франциско. Б. П. Р. Вече си го правил, Чичо Анди. Предлагам ти ново преживяване. Андре Рубенов посочи към прозорците на имението си на върха на малко възвишение. Очевидно му стигаше гледката към планините на север и изток, както и към крайбрежните долини чак до синия тих океан и неясния силует на остров Каталина в далечината. В огромния му офис великолепните мебели се бореха за вниманието на посетителите с маслени картини на радикалните художници Марсел Дюшамп и Джон Слоун, както и с любимия му Роял Мейсън и Хамлин, който бе донесъл от Нью-Йорк. Това преживяване си ми харесва, благодаря за предложението. Ще пиеш ли чай, Айзък? Спретнат секретар донесе чая във високи чаши. Бел си спомни, че в Нью-Йорк секретарката на Андрю имаше излъчването на Матрона. Андрю сръбваше от чая си през бучка захар. Бел стори същото и както обикновено си опари езика. Какво си чувал за компанията за производство на филми Империал? Чух, че махат за производство от името си. Всички компании го правят. Явно най-после ги е осенило, че създаването на филми не е съвсем същото като леярството. Много по-сложно е. А какво беше чувал за Империал преди тази сутрин? Големи. Богати. Но те току-що са навлезли. Построили са скъпо студио, кинотеатър, инфраструктура за дистрибуция. Как са го направили? Артистичният синдикат. Кои са инвеститорите там? Най-сетне ме питаш нещо интересно, но и трудно за отговор. За тези въпроси ти си човекът с отговорите, каза Бел без заобикалки. Разбираш ли нещо от филми? Попита Рубенов. Освен, че си женен за режисьорка. Обяснила ми е много неща, отвърна Бел. Между другото, благодаря ти отново за сребърния сервиз. Следващия път, когато поканим 36 души, ще ни влезе в употреба. Рубенов махна с ръка. А, дребна работа. Виж, Айзък, това ме смущава. Не знам кой инвестира в този синдикат. Защо те смущава? Защото би трябвало да знам. Те са мои потенциални конкуренти, а някой ден, може би партньори. Би трябвало да знам дали съм изправен срещу производители на пълта от Манхатън, обединение на склада G от Спрингфилд или мебелен магнат от Охайо, който се познава с девойка, тръгнала да става звезда. Или пък търговци на костюми от Филаделфия, на ръкавици от Гловерсвил, французи, които са параван на братята Пате звезда. Или пък английски аристократи, които искат да си присвоят поредното американско начинание. Защо обаче артистичният синдикат се пази в такава тайна? Звезда е еквивалентът на тръста Едисон във Франция. Б. П. Р. Бел кимна, налегнат от същите съмнения. Банкерът само потвърждаваше тревогите му, че е насадил Индс в опасна градина. Грейди бе открил служители на външно министерство, които да потвърдят историята на Вьорец за детството и в американското посолство, но отделът по проучвания още нямаше напредък по въпроса кои са благодетелите на Империал. Бел не беше забравил и телеграмата на Арт Къртис, която гласеше, че Крикрю Штюнгсверк имат апетит към несвързани с оръжията браншове. Наистина, Андрю, има ли как да те убедя да поразследваш? Рубенов се ухили пакостливо. Ще ми дадеш ли пистолет? Само ако те плаши видът на красива жена. Артър Къртис отвори плика с шифрираната телеграма от Айзък Бел. Паулина прочете през рамото му, очевидно по-бързо от самия него. Вече му беше ясно, че момичето е гений с фотографска памет и за звуци, и за образи. Нужно ми е повече за Крик. Трябва ми човекът на Крик в Америка. Шефът разрешава всякакви разходи. Скачай. Какво значи това скачай? Буквално ли е? Абсолютно буквално. Значи да се размърдам незабавно. И на къде ще се размърдате незабавно, детектив Къртис? Ще те изпратя вкъщи и ще ходя да работя. Къртис си навлече пълтото и потърси в джобовете си ябълките, които бе купил. А може ли да дойда с вас? Попита тя. Върви си. Време е за сън. Ето. Подаде ябълките. Дай една на майка си. Изведе я навън и заключи офиса отвътре. После изключи лампите и я наблюдава от прозореца, докато тя не се скри зад ъгъла. По това време на нощта вече нямаше никого по улиците, никой не наблюдаваше сградата. Арт се измъкна през задния прозорец и надолу по противопожарната стълба. Побърза да стигне до кварталния кинотеатър, надявайки се да извади късмет.
С един грош си купи голяма халба бира и билет за кинотеатъра, който представляваше три апартамента с избити стени, съединени в дълго и тясно пространство. Филмите на екрана тази вечер не биха преминали нито един тест за благоприличие. Артър Къртис бе детектив достатъчно отдавна, за да изгуби интерес към това, което като момче наричаше мръсни филми. Само че Ханс Ройтер, човекът му в берлинския офис на Крик, си падаше по тях, а точно този кинотеатър бе достатъчно далеч от скъпия му квартал, за да се чувства в безопасност от любопитни погледи и евентуални подшушвания в ухото на съпругата му. Затова Арт отпиваше от бирата си и се преструваше на прехласнат по случките на екрана, докато оглеждаше мъжете, които прииждаха от камбирания бар. 2 часа Къртис вися на празно в тъмното. Мястото вече се поизпразваше и на Арт му стана трудно да си държи очите отворени, и не щеш ли, човекът му открик влезе, стиснал бирата си и се оглеждаше за свободно място на последната пейка, където предпочиташе да седи. Къртис се приближи. Херойтер седеше, отпиваше и зяпаше. Нисичкият детектив остана безмълвен като филма, докато сервитьорите не се провикнаха с предложения за още бира. Докато останалите мъже бурно си поръчваха по още едно, Арт се приведе до Ройтер и прошепна. Тройно. Моля. Ройтер се обърна. Сви устни, когато осъзна кой е седял до него през цялото време. Казах, че няма повече да говорим. Мога да ти платя тройно, прошепна отново Къртис. Ако се интересуваш, нека се срещнем в бара. Наложи се Арт да почака, ала не дълго. Алчността, по безсмъртните слова на главен следовател Бел, вършеше чудеса. Тройно. Повтори Ройтер невярващо. Арт му подаде халбата, която току-що беше поръчал, и отпи от своята. Тройно. Но само за нещо по-специално. Какво например? Нещо уникално. Познаваш състоянието на работодателите си и най-добре можеш да прецениш какво да ми предложиш. Нали? Ханс Ройтер доби притеснено изражение. Но защо ме караш да гадая? Къртис свира мене. Добре, нека аз да погадая. Колцина от високопоставените членове на Крик са бивши военни? Почти никой. А познаваш ли някой, който е? Не и лично. В берлинския офис нямаме такива. А можеш ли да откриеш имена? Ще трябва да си помисля. Докато мислиш, изстреля в отговор Къртис, помисли и кои от тях биха пътували в чужбина. Ройтер изглеждаше все по-смутен и на Къртис му се стори, че е напипал нещо, сякаш мъжът се беше сетил за име и се бе оплашил. Една от отговорностите ти е да се разпореждаш с международните сметки, нали? Откъде знаеш? Поразпитах. Това сякаш не успокои никак събеседника му. Къртис реши да рискува до край. Искам име. Име. Името на човека, който получава парите отвъд океана. Притисни го. Помисли си Арт. Притисни го здраво. Не му давай време да промени решението си. 2 дни. Ще се срещнем отново тук. В 7. Рисковано е. Не се тревожи, ще е последното, за което те моля. Последното. Попита Ханс, отчасти облегчен, отчасти разочарован, че парите щяха да спрат. Къртис отвърна. В добавка към увеличението ще поискам и бонус знак на благодарност за всичко свършено от теб до сега. Очевидно алчност бе презимето на този човек. Внезапно го обладя смелост. За името, за което ме питаш, ще трябва да подкупя някого. Милият. Лъжеше, разбира се. Достатъчно високо бе в йерархията, за да узнае името и сам. Добре, ако се налага, ще платя и на този твой някого, каза Къртис. Може би го лъжеше. Може би не. Но Арт се надяваше, че Ройтер лъмти достатъчно силно, за да поеме голям риск. На път към офиса си Арт се отби в денонощната телеграфна станция на гарата, за да прати съобщение на Бел. Преведете парите. Възможно име след 2 дни. Андрю Рубенов съобщи на Бел, че е много впечатлен от Ирина Вьорец. Изненадан съм, призна Бел. Все ми се струваше, че е получила работата по съображения, различни от уменията й. Жената разбира бизнеса добре. Не само снимачния процес, но и разпространението и прожекциите, без които не може да има печалба. Също толкова важно, разбира, че не е достатъчно само да добавяш нов филм към всяко представление. Зрителите няма да искат да гледат отново и отново стари филми, дори и редом с някой нов. Собствениците на кинотеатри трябва да могат да рекламират цялото представление като ново.
това ти е нужно за пълни салони, каза ми. Сякаш е опитала да ти продаде нещо. Престорих се на собственик на кинотеатър от Индиана. Добре измислено, рече Бел. Ами, не съм си го измислил, отвърна Рубенов. Притежавам салони из целия щат. Детройт, Толедо, Батъл Крик, Индианаполис. Значи според теб е достатъчно добра. В този бранш има позьори, които ще ти кажат небрежно, че всеки може да прави филми и да печели от тях. Това съвсем не е вярно, като господин Томас Едисон лека по лека го осъзнава с цената на големи загуби. По същия начин стои и въпросът с разпространението. Мадмоазел Виорец си разбира от работата. Нещо по-важно, разбира какво е бъдещето на този бранш. Нали не си си паднал по нея, Чичо Анди? Част от съществото ми, отвърна загадъчно Рубенов, е да мога да се възхищавам на женската хубост, без да я желая за себе си. А как Ирина е научила толкова за бъдещето на бранша? Явно е снимала еднолентови филми в Русия. Както прави и твоята Марион тук, когато не снима документалните си филми за онзи гато Айтуей. Но как така руска режисьорка е научила толкова за разпространението и прожектирането на филми? Рубенов се усмихна. Син на баща си. Винаги по същество. След това доби много сериозен вид и Айзък Бел си спомни, че Рубенов е спечелил състояние колкото за неколцина свръхбогаташи, откакто бе пристигнал в страната и бе на път да се здобие с поредното. Струва ми се, че Ирина Виорец е научила всичко това, като внимателно се е вслушвала в съветите на някой, който вече успешно е контролирал цялата верига на производство и популяризация в голяма модерна корпорация, от дъното до върха. Кой например? Андрю Карнеги като цяло е изобретил модерната вертикална интеграция. А ако предположим, че дамата не е седяла на коляното на стария филантроп, някои германци, може би? Германци ли? Там Круп са това, което Карнеги е тук. Ами Крюштюнгсверк. Не са толкова големи, колкото Круп, но имат по-добри връзки във вътрешния кръг на Кайзера. Но откъдето и да е заимствала идеите си, госпожица Виорец има много ясна представа, че бъдещето на филмите принадлежи на хората, които са взели всички юзди в свои ръце, от наемането на актьори до прожекциите на продукта. Само така може да гарантираме филми за кинотеатрите си и кинотеатри за филмите си. Звучиш, сякаш и ти възнамеряваш да сториш същото, Чичо Анди. От твоите уста в Божиите уши, млади Айзък. Но не дай да го споделяш с никого. Ще продължиш ли да проучваш кой стои зад гърба на Ирина? Вече съм изпратил запитвания. Тихо като в църква, докладваха тримата от охранителната служба на Ван Дорн, когато Бел се отбиеше в лабораторията на Империал, където се беше установил Клайд Линц. Не се спира от закуска до вечеря, а понякога стои и до нощите. Момчето не си дава мира. Някой да се е навъртал? Не. Само той и помощниците му, а знаете, че много внимателно ги проучихме. Има ли купо и по петите ви на връщане? Не, господин Бел. Няма и на идване. Момчетата, които наблюдават къщата, не са видели никой подозрителен. Дали не са се отказали? Много бих се изненадал, каза Бел. Стойте на штрек. И помнете, че най-трудната част от работата ви е да сте готови за нападение по абсолютно всяко време. Бел обаче не спираше да се чуди дали Крик наистина се бяха отказали, или просто чакаха с идеята, че щом е в лабораторията, Клайд Линц никъде няма да избяга, докато не завърши машината. В този случай той се намираше точно там, където го искаха. 28. Джозеф Ван Дорн неочаквано пристигна с влака. Айзък Бел можеше да разбере по изражението на шефа си, че Ван Дорн се съмнява главният му следовател да е на прав път, макар залпът от думи, с който го посрещна, да бе необичайно безвреден. Приятелите ни от Дагет се притесняват от запитванията на определени непочтени господа. Що за непочтени господа? Някакъв кожухар и братовчет му, който пък е в бизнеса с ръкавици, влетели в офиса им да искат заем за строежа на филмово студио. Благодарение на маскарада ти започва да се разчува, че Дагет имат пари за даване. Сигурен ли си, че не са били агенти на Крик? Проучих ги, разбира се. Но изглеждат такива, за каквито се представят. Искаш да кажеш, непочтени типове? Точно каквото казах, кожухар и ръкавичар. Напредва ли Клайд с машината? Напредва. Въодушевил се от идеята да запише звука направо върху лентата. Дано привърши по-бързо.
Не е никак ефтино трима души да охраняват някого денонощно. А как мина с германския посланик? Попита Бел. Надлъгвахме се, преструвах се, че само любопитствам има ли армейски офицер и аташета в консулството, той пък се престори, че не му е любопитно защо любопитствам. Тръгнах си от клуб Космос със силното впечатление, че няма представа какви ги вършат консулите му, още по-малко пък какво прави германската армия. Не ще и да има представа. С други думи, консулите вършат мръсната работа. Както ти казах и във Вашингтон. Значи от посланика нищо ново. Ван Дорн въздъхна. Виж, Айзък, дали не е възможно Крик и техните хора просто да са вдигнали знамето? Не. Чакат. Какво? Клайд да доближи финалната права. Може да минат години. Не се сдържа Ван Дорн. Няколко години. Самият той го каза. Съмнявам се да имат такова търпение. За сега работи по машината и могат да изчакат, докато напредне достатъчно, за да разберат дали чудото наистина работи. А как ще разберат? Вие почти сте го зазидали. Обграден е ден и нощ от скъпи детективи, почти не мърда от лабораторията, а когато излезе, отива право в леглото по бързата процедура. Трябва им само един информатор в сградата, който да им докладва. Десетки работници са на един хвърлей разстояние от лабораторията на Клайд. Достатъчно е някой техник или механик да е техен човек. Ако това е така, Клайд Линдс е в безопасност, стига да работи по машината си. Временно е в безопасност, отвърна Айзък. До сега опитваха да го спипат и да го върнат в Германия, за да продължи там. Така че обнадеждаващи новини от лабораторията може да ги накарат да се задействат моментално, или ако ние свалим гарда. Много е трудно човек да държи гарда вдигнат толкова дълго, Айзък. Затова проучвам всички следи от Крик в Америка. Когато науча повече за тях и успея да ги спра, Клайд и машината му ще са в безопасност завинаги. Ван Дорн отново въздъхна. Ами ако всичко, което възнамеряват да сторят тук, е да отвлекат Клайд, искат машината му. Ако не ги беше спрял на кораба, щяха да се окопаят в някоя пруска крепост, а Клайд и Бидербеке щяха да бърникат по техниката си с пистолети до слепоочията. Светът щеше да научи за говорещите филми, когато германците ги направят. Германците вече бяха тук, отвърна Бел. Тук ли? Какво имаш предвид? Тук, в Америка, много преди да усуетя отвличането. Защо мислиш така? Спомни си плана им да отвлекат Клайд от влака. В Чикаго успяха да скрият акробата в експресния вагон. Само 36 часа по-късно в Ню-Мексико, през половината континент, успяха да дерайлират влака и бяха готови да отведат Клайд на кон през мексиканската граница. Почти съм сигурен, че във Веракрус ги е чакал кораб. Организирали са всичко това за няколко дни, след като Клайд успя да се измъкне и на техните марципанови момчета в Нью-Йорк. Напълно съм сигурен, че Крик тайно притежават американски заводи, чифлици, ранчота и хотели, където се крият агентите им. В пълно мълчание и с движения толкова плавни, че тялото му сякаш се стичаше по стълбището, Кристиан Землер току се качваше, току слизаше по Империал. Скритото стълбище му позволяваше да спре на всеки етаж, от подземието до покрива. Можеше невидим да наблюдава всичко. В надстройката притисна лице към шпионка на стената. Един оператор снимаше сцена с девойка и младеж, които се целуваха за довиждане във всекидневната си, преди младежът да замине на война. Землер слезе три етажа и се взря в офиса на Ирина Вьорец, която седеше на бюрото си с телефон на ухото и с стенографки от двете си страни, както и помощник, който предаваше напечатаните бележки на телеграфиста в другия край на стаята. Макар стените между тайното стълбище и стаите в сградата да бяха дебели, той си въобрази, че може да усети парфюма й. Слизаше надолу и все надолу и се взираше през шпионките към работилници за декори, стаи на дърводелци, шивачки, химици в осветените от мътни червени прожектори стаички за проявяване на ленти, които после бяха прибирани в кутии. Изгледа цял 10-минутен филм, който прожектираха на продавачите на Империал, за да могат после да го пласират на собствениците на кинотеатри. Всичко се вършеше ефективно и по най-съвременни методи, с едно очевадно изключение – звукозаписното студио на четвъртия етаж. Землер го огледа с око на познавач. Беше безнадеждно остаряло, макар нищо по-ново да не бе измислено.
Думите и музиката се записваха неефикасно и слабо, както когато преди 30 години Едисон и съперниците му за пръв път започваха да работят с фонографи и грамофони. Мрачно доказателство колко точно беше остаряло всичко това бяха инструментите, тръмпети, кларинети, саксофони. Къде бяха цигулките? Ами контрабасът? Пианото? Тимпаните? Нямаше ги. Никой от тези инструменти не се поддаваше на запис. Саксофонът имитираше контрабаса. Кларинетът уж запълваше липсата на цигулки. Ритъмът се поддържаше от банджо. Непредубеденият слушател на крайния резултат би си помислил, че пианото още не е изобретено. Генерал-майорът се върна на осмия етаж, за да нагледа отново мъжа, който можеше да промени всичко това. Наблюдаваше как помощниците на Линдс организирано вършат задачите си. Линдс беше поръчал да му сложат легло в помещението. Землерис сумтя одобрително. Ученият, който беше ключът към преодоляването на проблемите, печално видни на четвъртия етаж, беше, както биха казали приятелите продавачи на Фриц Вундерлих, оголена жица. Землер се усмихна студено, когато му хрумна, че дори в пруски затвор с пистолет в слепоочието не биха могли да го накарат да работи по-здраво. Землер се опъти към леговището си на деветия етаж, уверен, че Клайд Линдс е точно там, където трябва, за да спаси Германия от фаталния недостатък на Дертак. И въпреки непрестанното вмешателство на Айзък Бел планът Тор се разгръщаше, както съдбата му бе отредила. Кристиан Землер се бе сражавал из целия свят, включително в Китай и Африка, и от първа ръка познаваше слабостите и преимуществата на чужденците. Знаеше по-добре от всеки офицер в армията на Кайзера, че Германия никога няма да спечели война срещу целия свят. Планът Тор, стратегията за спасение на Германия, се беше родил насред грамотевична бура в Катринахал, ловната хижа насред бранището Роминтер, перлата в зестрата на съпругата му. Кайзер Вилхелм II беше дошъл да постреля под Лигани. Кралската визита бе рядка чест, за която аристократите в двора се надпреварваха. Землер беше подготвил имението подобаващо, но кайзерът всъщност винаги го беше харесвал, той беше най-младият му генерал-майор. Наричаше Землер мъж и войн от истински сой и с благосклонен смях приемаше мълвите за дуелите във военното училище, които Землер бе печелил с цената на смъртта на противниците си, както и за жестоките стълкновения край Пекин и в Южна Африка заедно с бурите зад линията на англичаните Звезда. Звезда навярно става дума за Втората бурска война от 1899-1902 година. Когато Германия взима страната на бурите срещу Великобритания. Б.П.Р. Землер подозираше и друга причина за привързаността на негово величество. Беше наясно как изглеждат на другите хора въздългите му ръце, ниското чело и тежката челюст. Знаеше, че подобен външен вид би обрекал обикновен войник на застой в кариерата, в германската армия на почет бяха високият ръст и благородните черти, които олицетворяваха по-висшата раса. Ала външният вид на самия кайзер бе резултат от дефект по рождение, едната му ръка бе изсъхнала и висеше като счупен крайник на кукла, напълно безполезна. Може би двама мъже, които се бояха да се погледнат в огледалото, намираха душевна близост. Когато бурята ги принуди да останат в имението, Землер покани кайзера в библиотеката си, за да го развлича с образите на галопираща кавалерия, бронирани влакове, самолети и дредноутовете на любимия на Вилхелм океански флот. Пред очите ви, ваше величество, е най-новото оръжие. Кайзерът замижа към платното. Кое? Филмите са оръжието, ваше величество. Не разбирам. Знаете, че хората от висшето общество винаги са се наслаждавали на театъра и операта. Както е редно. Филмите са още по-значими за работническата класа. Милиони се трупат в кинотеатрите и кварталните прожекционни стаи. Гледат каквото и да им покажат. Като омагьосани. Представете си как милиони хора се събират ежедневно, за да гледат едно и също, искат да бъдат омагьосани, надяват се да бъдат омагьосани. Тези хора са готови за пропаганда. Пропаганда ли? Кайзерът се намръщи. В Англия се хвалят, че филмите пропагандират демокрацията. Филмите пропагандират най-вече любов и омраза, ваше величество. Приятелство и война. Милиони гледат. Биха могли да гледат вашето послание. Какво е то, генерал-майор Землер? Кристиан Землер застана срещу кайзер Вилхелм и каза. Приятелство. Приятелство.
Землер си пое дълбоко дъх, за да си припомни, че търпението е най-важната добродетел на ловеца. Потисна порива да сграбчи кайзера за реверите и да се развика, че щом пропагандата може да убеди германците да платят за флотилия ненужни бойни кораби, значи може да убеди, когото и да било в каквото и да било. Ала не можеше да каже и дума с този тон, без мигновено да унищожи крехката връзка помежду им. При цялото ми уважение към великолепните ви армии, ваше величество, както и към могъщия ви флот, когато Цертак настъпи, почти със сигурност ще се изправим срещу Англия, Франция и Русия. Ще спечелим, отвърна кайзерът. Железниците ни ще превозват армиите ни от фронт на фронт, от изток на запад и обратно. Война на два фронта не ни плаши. Несъмнено, ваше величество. Но три фронта? Дори Германия ще се затрудни пред тази задача. Америка. Точно така, ваше величество. Америка. Кайзерът най-сетне влезе в ритъма на разговора. Съюзници. Съюзници, ваше величество. Филмите могат да победят враговете на Америка, като ги настроят едни срещу други. Ще прожектираме пропагандни филми, които показват германците и огромното германско малцинство в Америка като приятели на Америка, а британците, французите и руснаците, като врагове. Можете ли да си представите по-могъщо оръжие? Германия, приятел, Англия, враг. Кайзерът го погледна остро. Много си мислил за това, нали? Не ти е хрумнало сега? Не, ваше величество. Почти само за това мисля напоследък. Дертак трябва да е началото на германското величие, не кулминацията му. Кайзер Вилхелм приметна здравата си ръка през раменете на Землер. Направи го. Ще ти дам всичко, от което се нуждаеш. Нуждая се от армията, от дипломатическия корпус, банките и маршрутите на параходите между Европа и Америка. Всичко това ще е на твое разположение. Сред дарбите на Землер беше и безпогрешна преценка за природата и желанията на хората. Вместо да козирува, както подобаваше на войник, той подаде ръка за ръкостискане. Ръкуваха се силно и се вгледаха един в друг. Давам свещена клетва. Няма да ви разочаровам, ваше величество. Ала кайзерът бе прочут с променливия си нрав. Преди Землер да предложи да се присъединят към останалите ловци, понеже дъждът вече отслабваше, кайзерът доби за мечтан вити, както се оказа, с невероятна интуиция, рече. А не би ли било прекрасно, ако във филмите имаше музика? Музика ли, ваше величество? Музика. За да могат хилядите в огромните кинотеатри да слушат, да чувстват емоцията на музиката. Тя е ключът към успешната пропаганда, защото действа мигновено на чувствата. Прав сте, разбира се, ваше величество, ще се поинтересувам. Ала в малките кинотеатри в повечето американски градчета почти не се намираха оркестри. Нито пък едно раздрънкано пиано можеше да събуди силни емоции. Землер проучи възможността за музика като част от самите филми и разбра жалката история на всички подобни опити. Ала се случи нещо странно. Той вече беше задействал плана Тор за създаване на прогермански филми, които да бъдат показвани на американската публика. Беше установил компанията Империали вече интегрираше служители, когато изведнъж, като комета в небето, от Виена дойдоха новините за машината на Бидербеке. Машина за говорещи филми, която работеше. Кайзерът бе предусетил създаването и ето, че тя вече съществуваше. Изобретението на Бидербеке и Линц щеше да превърне филмите в много по-мощно средство за игра с емоциите. Музиката, човешкият глас и движещите се образи щяха да накарат милиони да отидат на война в името на любовта. Артър Къртис стигна до киното час преди срещата си с Ханс Ройтер. Залата вече беше пълна, имаше стотина души, мъже и жени, които гледаха Сара Бернар звезда. Къртис си взе бирата и се залута към екрана, като се преструваше, че си търси място по-близо до него, докато всъщност се оглеждаше за втори изход. Нямаше, което правеше пожарът много сериозен риск, а още по-сериозен риск бе възможността Ройтер да го е предал. Звезда французойка, една от най-прочутите актриси в историята на киното и театралната сцена, добила широка популярност през Бел епок във Франция 70-те години на 19-ти век. Б. П. Р. По-безопасно би било да излезе от киното и да седне на бара с бирата си. Измъчван от неприятни предчувствия, Къртис излезе от тъмния кинотеатър и отиде на бара. В 7:15 влезе дърводелец с кутия с инструменти, целият покрит с дървени стърготини.
Поръча си бира и бавно се зае да я пие, като току се озърташе, сякаш чакаше някого. Арт го огледа внимателно. Предчувствието се изостри, ала му отне доста време да идентифицира източника. Стърготините го тревожеха, осъзна най-после. Немските занаятчии винаги почистваха и себе си, и работното си място в края на деня. Никога не биха излезли така на улицата, дори ако бързаха да се приберат, а този не бързаше. Почти не пиеше. Арт Къртис бързо га врътна бирата си, кимна небрежно на бармена и излезе. Вдиша дълбоко нощния въздух и огледа оживените жилищни сгради и магазини. По една щастлива случайност Ханс Ройтер подръни. Вървеше бързо, привел глава, или не се тревожеше, че го следят, или подобно на Штраус се надяваше, че това, което не може да види, не може да го нарани. Къртис взе светкавично решение и пое огромен риск, приемайки, че първоначалният му бърз оглед на обстановката е бил достатъчно добър и никой не го дебне. Ройтер трепна, когато Арт го хвана под ръка. Хайде да се поразходим. Защо? Алчността му го подтикна да се подчини. Може да си свършим работата за половин минута. Дай ми името. Аз ще ти дам парите и ще си вървим поживо поздраво. На Арт му се щеше да каже ще се разбягаме, в неговия случай, право към френската граница, майната му на офиса. Но нямаше как да каже на Ройтер, че ги наблюдават, без да унищожи куража му. Та, името? Настоя той. Наричат го маймуната. Айзабел го беше нарекала акробата. А истинското му име? Не знам. Нищо няма да получиш за не знам, стрелна Къртис, докато оглеждаше улицата преди зад себе си. Видя работници, прибиращи се у дома, хора, натоварени с пазарски торби, и двойки, хванати за ръце, поели към кинотеатъра. Странно, но нямаше полицай. Армейски офицере. Това вече го знам. Не знаеш, че е генерал-майор, самодоволно отвърна Ройтер. Чинът му няма никакво значение без име, излъга Къртис. При такъв чин кръгът се стесняваше. А какво ще кажеш за физическо описание? Попита Ройтер. По-добре да е точно. Минаваха под една улична лампа и Къртис видя ясно изражението на Ройтер, увереност, която отиваше на самодоволния тон. Ройтер рече. На 35, среден на ръст, мощна физика, руса коса, зелени очи, дълги ръце като маймуна. 35 бе необичайно крехка възраст за генерал-майор. Останалата част от описанието бе твърде странна, за да е лъжа. Ако можеш да ми кажеш това, значи знаеш името му. Не може да има двама офицери на тази възраст с този външен вид. Без име няма да получиш пари. Двама велосипедисти срещу тях извадиха от кошниците на кормилото си пистолет и люгер, а зад тях дърводелецът изскочи от киното и пусна на земята кутията за инструменти. 29. Ханс Ройтер побягна. Велосипедистите го застреляха и той се просна в една канавка. Пешеходците се разкрещяха, изпопадаха по паважа или се изпокриха в магазините. Арт Къртис вече държеше браунинга си. Обърна се и повали дърводелеца с късметлийски изстрел в гърдите, след което се завъртя и стреля два пъти, рани по-близкия велосипедист, но пропусна втория, който отвърна на огъня. 9-милиметровият куршум просна Арт по гръб и той се втренчи в смрачаващото се небе. Ако някой беше извикал полиция, Арт навярно щеше да остане на земята. Ала никой не го стори, велосипедистите имаха армейски пистолети, а на ченгетата очевидно бе наредено да се ометат от квартала. Значи тези бяха пратени да го убият, това му бе достатъчно, за да намери сила да се изправи на крака. Мъжът срещу него се изненада, вдигна отново пистолета си и се прицели. Детективът не губи време да се прицелва в тяло на по-малко от 2 метра от него. Прецизният браунинг прогърмя, Арт прескочи падналия и избяга. Пребледнял си като призрак, друже възкликна старият армейски сержант, когато Арт се отпусна на стола до него. Твърде много шнапс нощи. Все си повтаряше, че е само простреляно рамо, но в дробовете си усещаше, че куршумът в него е сторил повече щети. Поне не беше счупил кости, а по някаква причина пълтото му не беше окървавено, виждаше се само дупчица, която можеше да мине и за проядено от молец. Ала гърдите го боляха, когато дишаше, а пътят до бара на сержанта почти го беше убил. Хубавото немско светло пиво ще те оправи. Сервитьорка, бира за приятеля ми. Артър Къртис си поотпочина, докато чакаше бирата си, а после вдигна на здравица с възрастния мъж и попита през зъби.
Помниш ли да сте викали на някого от пенсионираните генерал-майори маймуната? Мъжът поклати глава. Не. Онзи ден чух нещо такова. Много странно име за толкова висшестоящ офицер. Е, тогава не беше толкова висшестоящ. Моля, как така не е бил толкова висшестоящ? Кой е той? Пенсионирах се преди. Преди около 6 години. Тогава беше още полковник. Ама какъв мъж само? Какъв войник? Никога не си виждал такъв боец. Казваха, че се е отказал от чина си, за да се бие в Африка, заедно с командосите на бурите. Познавахте ли се? Аз ли? Сержант от Берлин да познава пруски аристократ? Как си мислиш, че е възможно, друже? Къртис сграбчи масата, за да не падне от стола заради внезапна силна болка. Вложи цялата си воля в това да звучи нормално. Служи ли си при него? Знаех го само по репутация. Възхищаваха му се. Вероятно още му се възхищават. Защо са го наричали маймуната? Никога не го наричаха така в лицето. Божичко, полковник Землер щеше да им отреже ушите и да ги принуди да ги изядат. Землер. Но защо маймуната? Приличаше на маймуна. Огромни ръце, тежки вежди. Сержантът се озърна и сниши глас. Не беше олицетворение на чисто кръвен пруски аристократ, ако ме разбираш. По-скоро здрав селянин, като мен. Землер не е ли пруско име? Разбира се. А казват, че отчасти е и род, първокласно родословие, макар и не външен вид. Друже, добре ли си? Изглеждаш, сякаш ще се гътнеш всеки момент. Как му е първото име? Кристиан. Артър Къртис събра последните си сили, за да се изправи. Може би не е само от шнапса. Изядох и 10 стриди на обяд. Може би. По-добре да вървя. Нека платя. Не, не, приятелю. Ти винаги плащаш. Почти не си докоснал бирата. Аз ще ти я допия и ще платя. Прибирай се и поспи. Телеграфните офиси в основните гари работеха денонощно. Щеше да изпрати името и описанието на Землер на Айзекбел в нью-йоркския офис, а после и в парижкия, за по-сигурно. Упъти се към най-близката гара, надявайки се, че олюляването му няма да привлече ничие внимание. Спря точно пред главния вход, за да се увери, че по пълтото му няма кръв, но забеляза, че в другия край на огромната зала полицията проверява документите на мъжете пред телеграфния офис. Навярно го правеха във всеки телеграфен офис из града, както и в болниците, осъзна той уплашен. А докато вечерта напредваше, а улиците и баровете се изпразваха, щяха да започнат да спират мъже и по улиците. Френската граница, на 650 км на запад, бе безумен блян. Арт едва ходеше. Нито пък можеше да се прибере в пансиона си. Беше пълен с любопитни найматели и хазяйка, която обожаваше клюките. Всеки, който го видеше в фоайето, щеше да съобщи за състоянието му. Арт се наруга на ум, задето не бе разменил удобството на пансиона с собствена квартира. Все повече се тревожеше какво да прави, ала успя да се убеди, че ще е най-добре да се затвори в офиса си. Там щеше да възстанови малко силите си и на сутринта да поеме към границата или може би към брега на Северно море. В Берлин работеха 1,5 милиона души, а когато всички се стичаха по улиците към работните си места, полицията нямаше да има хора, за да наблюдава всички гари. Арт се съсредоточи върху крачките си и пое към трамвайната спирка. Трамваите спираха в 11, така че имаше време. С херкулесови усилия се качи на своя, после с препъване слезе на спирката си, като едва не падна. Тръгна към офиса си. Оттатък улицата стоеше мъж в шлифер. Арт бръкна в джоба си и стисна браунинга си, един куршум в патронника и още два в пълнителя. Огледа се за партньора на мъжа и го забеляза в сянката на един вход. Отклони се към улицата, за да извади и двамата от прикритието им. Те се спогледаха и се задействаха без забавене. Позволи им да се приближат. Когато извадиха оръжията си, отново армейски люгери, той стреля два пъти през пълтото си, повали ги и с залите не стигна до сградата. Повлече се нагоре по стълбите, улучи ключалката от третия път и почти се стълполи вътре. Заключи и се запита ще му стигнат ли силите да презареди оръжието. Всеки момент щяха да пристигнат още от тях. Лампата на бюрото светна и той се извъртя вихрено, за да използва и последния си куршум. Какво е станало? Попита Паулин. Очите й бяха замъглени от сън, а на гузата й имаше отпечатък, където я бе опряла върху ръкава си. 30. Нищо. Върви си. Хайде. Изчезвай.
Съжалявам. Пишех си домашните и съм заспала. Не мога да се върна вкъщи, приятелят на майка ми е. Махай се от тук. Изрева Къртис. Момичето трепна и очите и се наляха с сълзи. Къртис се разкашля. Притисна длан към устата си и видя, че цялата е в кръв. О, Боже, прошепна тя. Простреляли са те. Загаси лампата. Тя го изпълни незабавно. Идват ли? Скоро, отвърна той. Излизай. През прозореца. Тя беше скочила от стола и стоеше зад бюрото. Силуетът ти се открояваше на фона на уличните лампи. Не помръдваше. Бързо, поткани я отново Арт. Махай се. Не мога да те оставя така. Върви. Ела с мен. Ще ми се. Не мога да направя и крачка, камо ли да сляза. Моля те, върви, преди да дойдат. Не мога да те оставя така. Ще те убият, Паулин. Тя затършува в раницата си за училище и извади нещо. В тишината рязко изштрака петле на пистолет. Какво е това, по дяволите? Купих си пистолет. Част от Арт сякаш умря. Това глупаво дете щеше остане с него, все едно беше Шерлок Холмс и щеше да умре с него. Не можеше да си представи по-лош начин един мъж да напусне този свят от това да завлече дете със себе си. Имаше само един начин да я накара да си тръгне. Дай ми това. Подаде му го, с дръжката напред. Беше малък револвер. Арт усещаше ръждата по пръстите си. Дръпни штората. Стой на страна от прозореца. Добре. Сега приведи лампата така, че да осветява само бюрото. Включи я. Лампата за мъждука по бюрото. Нека седна тук. Той залитна към бюрото и седна в стола си. Остави пистолета и извади своя. Сега гледай. Свали пълнителя и патрона от патронника, после и плъзгача и пружината. Извади от едно чекмедже парцал за почистване и избърса старателно частите. След това сглоби пистолета, вкара нов пълнител и подаде оръжието. Сега ти. Паулин повтори всичко стъпка по стъпка. Къртис не се изненада. Отдавна му беше ясно, че е много по-схватлива от когото и да било. Браво! Помни, проверявай да няма куршуми в патронника, за да не си пръснеш мозъка, без да искаш. Така. Вдигни го. Така се дърпа ударникът. С облегчение видя, че е достатъчно силна, за да дръпне плъзгача и да сложи куршум. Имаш малки ръце, като мен. Добре ти пасва. Пази го чист. Ето ти резервен пълнител. Извади един от чекмеджето. Добре. Имаш 14 куршума. Даваш ми пистолета си. Ако някой се опита да ти го вземе, ще се опитат, защото приличаш на малко момиченце, ето какво ще направиш. Насочваш пистолета към лицето му. После поглеждаш през него, все едно го няма. Все едно не го виждаш, все едно е от стъкло. Тогава ще повярваш, че можеш да го убиеш. Разбрали? Тя кимна с сериозно изражение. Още ли искаш да си детектив? Повече от всичко. От този момент си на обучение в агенция Ван Дорн. Ето ти първото назначение. Докладвай в офиса на агенцията в Париж. В Париж. На улица Дюбак. Оглавява го един стар приятел, Хорас Бронсън. Ще се погрижи за теб. Страхотен човек. Едно време ръководеше офиса в Сан-Франциско. Ето. Пари. Ще ти трябват. Свали парите от щипката си и изпразни джобовете си от монети. Отвори още едно чекмедже. Ето ти и френски франкове. Кажи на Бронсън, че имаш съобщение за главния следовател на Ван Дорн в Америка. Опита се да си поеме дъх. Ставаше му все по-трудно. Съобщението е агентът на Крик в Америка е генерал-майор от имперската армия, казва се Кристиан Землер. Повтори го. Паулин повтори всичко дума по дума. Арт продължи. Втората част. Землер е спря корма имуната. На 35, среден на ръст, мощна физика, рус, зелени очи, дълги ръце. Като на маймуна. Повтори го. Тя го повтори. Сега изчезвай. Но. Не мога да те оставя. Когато се обучаваш, винаги изпълняваш заповеди. Той хвана лицето и с разтрепераните си длани я прикова с поглед. Паулин, това е много важно. Само ти можеш да разрешиш този случай, да спасиш животи. Върви. Моля те, върви. После я избута. Прехапала устни, Паулин си сложи палтото и шапката и прибра браунинга. Къртис изключи лампата. За свое невероятно облегчение, чу как се отваря задният прозорец. Стъпалата на стълбата проскърцаха. Заслуша се да чуе стъпките и в задната уличка, но вместо това чу от уши по стълбите.
Взе ръждясалия револвер на Паулин и го насочи към вратата, надяваше се да не се взриви в ръката му. Не че щеше да има значение, но колкото по-дълго ги задържи, толкова по-далеч щеше да избяга тя. Телеграма от Париж, господин Бел. Бел я взе с лека усмивка. Момчето на обучение, което му я беше донесло, слабоват младеж с снежно-бели риза и панталони и лилава папионка, се опитваше да се облича по последна дума на модата, нещо, с което лос-анджелийският офис на Ван Дорн беше известен. Липсваше му само лилавото бомбе, но навярно още спестяваше за него. Изчакай да отговоря, моля. Бел разряза плика и прочете. Германската полиция съобщава, че Апт Картис е застрелен. Изпратих човек до Берлин за подробности. Бронсън.